Сигнал е факт. Първи Сумар Бае, 2 на 0 за Локомотив. Един на един. За него след малко, защото Димо Бакалов влиза в наказателното поле на Славия. Сега подава към Върбаев, който стреля и бележи. 1-0 за Локомотив. Много красиво попадение на първи Сумар Баев. А при подобни високи противоборства достатъчно добре се справят във въздуха снажните Стива Незе и Дейвид Маленбана. В това число прибавяме Дини Шалмейда. Се вкара и при загубата от Берое. Сега обаче много, много сериозен пропуск. Първи Сумар Баев стигна до топката, пребори се първи Сумар Баев за нея. 1-0 Йосип Томашевич в 16. Накрая по една или друга причина трепереш. Много пресен е примера с Царско село. Тогава ще си спомните момчетата на Бруно Акрапович. А сега вече борят с 4-0. Стива Незе бележи. Чати през първото по време, няколко прострелни центрирания, които обаче не достигнаха до родния Туили Георги Минчев. Сега първи Сумар Баев, възможност 2-0. Токупо е почувствал известни болешки и самият той е поискал тази смяна да бъде извършена. Първи Сумар Баев, 1-1. Стива Незе. Каза ви, че 6 гола си отбелязаха тези два отбора, когато за последно се изправиха един срещу друг тук на стадиона в парк Лука. Лута и още в... Тин Галев, много опасни могат да бъдат Локомотив на статични положения. Първи Сумар Баев се засилва. Ето го центрирането и резултатът е изравнен. 1-1. Абе ръката на Хомер до тялото. И след корнера не се стигна до опасност. Още едно центриране. 1-0 за Локомотив. Се блъсна като в стена на Реан Даскалов. След това опит за изстрел на първи Сумар Баев. Блокиране за 3-0. Умар Баев. Амбициозен опит. Карагерен. Умар Баев. Изстрел на първи Сумар Баев. Черно-белите да изострят ситуацията в предни позиции. Първи Сумар Баев. Много разочароващо изпълнение. Карагерен. За Димитър Илиев, колко мъдро само пропусна той покрай вратата. През абсолютно цялата отбрана на ЦСКА, без някой да успее да му се противопостави. Изстрел след това на първи Сумар Баев. Намеса на очакванията за тази среща до момента Локомотив Пловдив и ЦСКА напълно ги оправдават. Първи Сумар Баев, удар от границата на наказателното поле. Ръцата спрямо от човека пред него, който се размина с нея. Той е Стиван Иванов. И умее да бе доста, доста малка. Бирсент Карагерен върна топката за първи Сумар Баев, удар на Умар Баев и спасяване. Умар Баев, удар на първи Сумар Баев, неточно. Петрович за Умар Баев, може да стреля първи Сумар Баев и тък му на такова решение. Лев отklača od lopty Dioga, sami vytlačený mimo pokutového územia. A táto strela je veľmi nepresná. Skoro Steven Eze. Изключително внимателен трябва да бъде Eze при подобни отигравания. Тук нещата му се получиха. Ето го неговото изпълнение право в стената. Още един удар. Много неточен. Умар Баев. Изстрел сега на първи Сумар Баев. Без поражение. Защото сега Локомотив се е запътил към трета последователна загуба. Изчистване на Динков. Умар Баев. Решава да шутира от дистанция. Агерен. В предни позиции преляха вече още двама, трима. Умар Баев удар от дистанция, спасяване на Георги. Ким Буна стига до топката, Ален Ошболт очаква пас. Буна комбинира първи Сумар Баев, удар право в ръцете на Християн Василев. Той към Петрович и отново топката достига до Умар Баев. Има пространство да стреля Умар Баев, но твърде слабо изпълнение. Но малко по-дълго се оказа този за момчил Цветанов. Удар на Умар Баев. Не е попаднал в положение на засада Ошболт. Умар Баев, блокиране той от Руменов.
Ръджаб Дел Хаким Буна бе дублиран от Петрович. Омар Баев. Изстрел на Омар Баев, блокиран от Джорджиньо. Днес на трибуните. По-настоящен водещ Кариана Ерден. Удар сега пък на светката на Локомотив. На първи си Омар Баев. Бор визира начина, по който до последно преследваше съперниците, начина, по който отнемаше топката, създаваше проблеми. Част от думите на Ел Маестро след успеха на Трига тук в София се запаметиха до голяма степен в съзнанието на четвърта.